Тук се намираме на 4-ти етаж на библиотеката, градската библиотека в Гатино, Квебек. И ето вижте как е направено само последния етаж. Човек си взима книжка и може да си излезе тук на терасата да си чете. От терасата се вижда почти тази цялата част на града и реката в далечината. Тук е съвсем спокойно. Това всеки един покрив може да се направи така, в зависимост от изолацията, която има, или пък да се махне сегашната текуща изолация на блока и да се направи такава тераса. И нямало жилищни площи. Ето вижте тук как хубаво си прикарват времето. Хубав изглед, особено ако блока е в центъра на града. Има си навес за сянка. Тук е долните етажи на библиотеката, вътрешния двор. Има си вътрешен двор също така, който не му се качва чак до последния етаж. Но тук по принцип си е много хубаво. Като си вземеш една книжка, да си седнеш тук на тези шезлонги. Даже има и поставки за краката. Може и за масичка да се ползват. Сядаш и си четеш. Това за България не важи. Тук може да се направи кафене. Защото няма кой да чете книги в България. Къде ще четат книги? Хората са заети. Трябва да се пият кафета и да се въртат далавери. Но е много красиво. Това е просто много хубава идея в градска среда.